Мисълът е малко меко, не е малко меко. Мекото е малко меко. Идете малко на колено. И твоето малко грешно трябва. Още трябва да и това да не превърти. Така да трябва да завинчи си. Или тук да се повече. Кой е гледал? Адриана Огачки виж много рецепта направена. Кой е гледал значи? Сала. Егейски вика. Лангиди нещо с мен и места много интересно. Ето мой се задачи. Аз бъдам мисля бъдам. Не, я изпомена. Kako? Ще ми дойде не реши яйца, но че не се реши. Докато му дойде, фактически му даваш допълнителна оксидация, аерация до по-голема количество. Трябва да трябваш повече. Още малко и аз така да може да го плетеш. А трябва да се плете?